ето толкова върни. Ето толкова върни, да. И все така, да, и все така заедно миничък. А сега да ги духна те обратно. Момент. Не, обратно. Не, трябва да ги обърнеш. Айде, добре, върни. Че до края 25, 52, до нея 74. Пожелай си нещо. Спокойно, тише. Пътя е като живота. Има начало, има и край. Не ме прекъсвай. Начинът, по който ще извървиш пътя, зависи само от теб. Да помислиш, да спреш или да продължиш. Така както реката тече и нищо не може да спре, така и времето неусетно се измиства покрай нас. Вече за четвърти път се събираме всички заедно на тази дата, на която празнуваме твоя рожден ден. И смеем да твърдим, че това е доста време, в което всички сме имали страхотни общи изживявания. Много силни моменти и съответно леки разочарования. Но сме заедно и това е важно. И се надяваме да бъде така. А сега по същество. Знаеш какво те желаем? Ние ще го повторим още веднъж. Запи на вода, че се разгодим. Спри. Крепко здраве на първо място. Без него няма да мине нито една репетиция. Търпение е второ. Задължително, защото искаш да знаем текстовете на песните, затова си трябва просто търпение. Трябва. Сила, защото ще работиш толкова много и различни хора и характери си трябва сила. И стига да въртиш същия хора. Взеха ли го? И на последно място, но не е по значение, и любов в душа. Любов, която да показваш на всички, така както те ти отвръщат. И сега, поднасяйки този подарък, знаеш, че сме традиционалисти, и първата година за теб имаше лечебен туризъм в град Сандански. Втората година бяхме решили, че е добре да познаеш спа и планинския туризъм в Банско. Третата година да се пада малко от екстрено и планински туризъм. Беше забележително село Ягодина и пещерите. Всички знаете за видеоматериала. И четвъртата година ние сме избрали за теб какво? Религиозен туризъм. Религиозен. До винаги и секс туризма има още. Не се притеснява, няма да прескочим нищо. Така че знаем, че ще оцениш по достоинство подаръка, ще има много и разнообразен материал. Да. И честито Иванов, вие получавате 3-дневен престой в семейното дело. Една страхотна лечителка в района, така че сигурна съм, ще ми речем по-добро, че ще защото съм бяга. Не, екстремните минаха, говорим за екстремите. Колко обичаш Иво? Колко Мили мои, благодаря. Тронахте ме, обичам ти. Така, заповядай. Така. Как ще стане сега? Ще ме обърна. Айде. Секунда. Искаш да ме целуваш ли? Ти ще се дърпаш ли? Дръж. Държа. Чукнах. Чукнах.
Подай. Ти мене ме препозна. Подай. Ставаш ли си? Снеже! И тебе препозна. Извини, я. Дай аз се поедим, да? Долу. Жив и здрав, момчета. Шарен, какво беше? Шарен, Шарен и споделен. Ай, споделен. Имате ли? Чудесни сте. И когато Кърпачковски магазин, така ли? Верно ли? Айде. Айде.